До един честолюбец. За клеветниците. Страдаш от клеветници. Казваш, че досега си съдил 44 клеветници, които са накърнявали твоята чест, разпространявайки лъжи за теб, за твоя характер, за твоите начинания и дори за твоето семейство. Пръснал си голяма част от своето състояние за съдебни дела против тях. Ако в света нямаше такива зли езици, казваш, животът би бил прекрасен. Но те ти додяват, а ти се измъчваш и ухарчваш, за да защитиш честта си. Наистина, техните нападки срещу теб не са християнски, но не е и християнски начинът, по който ти се бориш с тях. Спомни си първо, как е постъпвал началникът на нашата вяра, когато бил оклеветяван. Както агнето е безгласно пред своя стригач, тъй и той не отваря устата си. А ето ти за пример и един земен цар. Веднъж ласкатели започнали да обвиняват пред свети Константин Велики някакви негови недоброжелатели, които според тях го клеветели и хулили. Но тези клеветници, казали те, не се задоволиха само с лъжи и хули, но извършиха и страшно престъпление. Отидоха при мраморната статуя на царя в града и я удряха с камъни и железа, докато ни счупиха носа, ни правиха челото и не обезобразиха царското лице. Свети Константин изслушал мълчаливо тези обвинения. След това опипал с ръка своето лице и казал: и лицето ми е чисто, и челото здраво, и носът ми е на мястото си. Ласкателите се засрамили и побързали да се скрият от очите на императора. Кой друг на света, след Сина Божий, е бил клеветен повече от светите апостоли? Но устата на клеветниците са затрупани от гробната пръст, а храмови на апостолите са издигнати по цялата вселена. Ако твоята душа е здрава и чиста пред Бога, лъжите с нищо не могат да й навредят, нито човешките, нито демонските. Защото лъжите са като прах, който вятърът отдувява и отвява, а истината остава. Това е потвърдено от опита на всички мъдри хора от памти векът днес. Потвърждение за това ни дава и премъдрият цар Соломон, казвайки: правдиви уста пребъдват вечно, а лъжлив език само за миг. И така, не се измъчвай повече и не пилей парите си. Не защитавай своята чест от безчестните, защото те са като заглухващ звук. По-добре брани Божията чест и Бог ще брани твоята. А Божията чест се брани с съхраняване и разпространяване на Христовата истина. Мир и радост от Господа.